Радиоприемница. Започваме разговора в студиото. Гост в нашата радиоприемница днес е адвокат Емил Георгиев, чиято визитка е доста дълга, но аз ще акцентирам само върху факта, че е специализирал международно право на интелектуалната собственост. Здравейте и добре дошъл отново в нашето студио. Ние заедно изслушахме Гинка Христова от Международния правен център ИЛАК, която сподели мнението, че в България по отношение на законовата уредба, нещата, свързани с авторското право, са добре уредени. Споделяте ли вие това мнение? И да, и не. Като всеки юрист, от една страна те са преуредени, защото особено когато говорим за нарушаването на авторските права, при нас има три възможности засегнатите да търсят своите права. Имаме административно-наказателни възможности, имаме наказателно-правни възможности и, разбира се, по гражданско-правен път. Това не винаги се случва, не винаги се случва с нужния устрем, така да се каже хъс, не винаги и много успешно, когато влезе в съда, има много причини това да е така, но има в закона, има и по някакъв път сериозни слабости и аз мисля, че ние за пореден път видяхме тези негови слабости. Сега в съвсем актуалния спор между БНР и Музикалтур в качеството и на Организация за колективно управление на права. Защото последната голяма редакция на Закона за авторското право и сродните му права от 2011 година беше точно в тази част, нали, как да става договарянето между тези организации за колективно управление и правоносителите от друга страна, нали, примерно БНР, ако го гледаме като правоносител, какъвто той е. И се вижда, че просто тогава приетия текст е недостатъчно добър, той дори бих казал без зъб, той не успява да се справи с ситуацията. Нека да кажем какво регулира този текст, защото има една директива и на Европейския съюз в тази посока за промени в законодателството. Така да, имаме една директива, в интересни сте има цели 10 директиви, които са приети на европейско равнище. Има и една, която е на фаза предложение, тя още не е минала през съвета и през парламента. Тя ще се занимава с някои отделни аспекти на електронния, на цифровия единен пазар. Това е една голяма тема, която Това е нещо, засегнем, което може би е най-интересно за потребителите, защото там има, поне на този етап, са заложени доста неприятни подводни камъни за, например, операторите на сайтове, големи уебсайтове или пък социални мрежи и съответно за самите потребители. Да не забравяме, в България имаме 3,3 милиона регистрирани потребители в Facebook, само ако вземем за пример. Но нека сега се върнем на колективното управление на права. Има в закона предвижда в своя член 40 специфична процедура как да става договарянето. И минава се през една каскада от стъпки. Музикалтур в качеството си на такава организация приема своите тарифи, пък те трябва да бъдат предложени на обсъждане. Оттам насетне това обсъждане трябва да се случи с организация, която е национално представена за отделния ползвател. В България беше спорно доколко така наречената АБРО, Асоциацията на българските радио и телевизионни оператори, е национално представена за българското национално радио. И това е така, защото БНР не членува в тази организация. Не членува най-вероятно поради причината, че в АБРО членува търговски доставчици, а БНР е все пак обществен доставчик с малко по-специфична роля. Както и да е, има едно решение от 2013 година, административен съд София град, където се казва, че АБРО е тази организация. Но че пък, трябва да го приемем. Но че пък при договарянето трябва да се вземат и определени специфики, такива като характера на БНР, като обществена медия. И тези специфики вече трябва да бъдат взети предвид от министъра на културата, който пък е органът, който така да се каже, на последно място със своя заповед утвърждава тарифите и договорките между ползвателя и въпросната организация за колективно управление на права. И ние сега се намираме в този момент, в който Министерството на културата не е утвърдило тарифите, поради което БНР не иска да седне съвсем на масата преговорната с Музикалтур. Разбираемо, пък Музикалтур предизвиква цялата тази какафония с много високите, с много увеличените тарифи. Но ако трябва да изведем въпроса на принципна основа, тук аз поне чувам три проблемни момента. Факта за колективното представителство на правата. Това доколко национално представени са дадени организации, точно които така трябва да участват в едно обществено обсъждане, и спецификата на обществената медия. Да. Ако излезем извън конкретния
случай, който и казус, който в момента имаме между БНР и Music Outer в Европа. Това ли са също проблемните точки? Да, и там има, да, и в Европа има подобни проблемни ситуации. Може би не толкова с отделните медии, но примерно в Германия имаше един доста сериозен и много дълго време тлеещ спор между тамошната организация GEMA, се казва тя, и YouTube. YouTube е известна платформа за споделено съдържание, но на нея се намират и много творби, много произведения, които са с неуредени права. Просто потребителите са ги решили и са ги качили там. И ставаше въпрос за това в какъв размер YouTube трябва да споделя онова, което получава за реклама, т.е. рекламните си приходи, с GEMA, въпросната организация за колективно управление на права, и тя да ги преразпределя на своите членове. YouTube първоначално не искаше да плаща нищо и каза: няма проблем, свалиме ви съдържанието. Няма, вашето съдържание просто няма да се показва. И тогава от GEMA казаха: не, момент, чакайте, не е това идеята. Идеята е ние да се договорим, така че първо произведенията на нашите членове изобщо да бъдат достъпни на обществото, тук идва обществения елемент, и те да получават някакво справедливо възнаграждение. Просто въпросът много дълго се движи около това къде е справедливостта при определянето на тези възнаграждения, но в края на краища беше постигнат компромис. Компромисите винаги са възможно. Там, където има воля, където има желание, има и път, нали, където страните желаят да седнат заедно на масите и не си поставят още от самото начало някакви максималистични изисквания и не се опитва да го раздават прекалено твърдоглави, мисля, че няма никакъв проблем. Но принципът е много важен, понеже много често се задава въпроса защо ги има тези организации за колективно управление на права. Ами защото е много удобно с тях. В края на краища те представляват много автори, много правоносители. В България, да кажем, са около 3000. И когато някой ползвател, точно така, да, под съдържанието от техния сайт, и когато примерно един малко по-голям, но може, всъщност не е важно в какъв, колко е голям ползвател, когато ползвател иска да ползва целият каталог на някакъв принцип, е достатъчно да се договори само с един събеседник, т.е. само с един партньор в лицето на Music Outer, действа така наречения принцип на едно гише. Не трябва да се договаря с всеки автор или правоносител по-отделно, това при 3000 би било на практика невъзможно. И оттам идва смисъла тези организации да съществуват, оттам идва смисъла те да договарят за своите членове достатъчно добри условия и съответно да разпределят получените приходи. А още за ролята на тези организации в европейски план и това, което казахте за справедливостта, която по един или друг начин е постигната, примерно в Германия, в подобен спор, ще продължим разговора само след малко. Радиоприемница. С адвокат Емил Георгиев, специалист и по международно право на интелектуалната собственост, продължаваме разговора къде се намира България по отношение на защитата на авторските права и отношенията между хората, организациите, които ги държат, и ползвателите на такива права в Европа. Вие, преди да послушаме малко музика, казахте, дадахте един пример от Германия за такъв спор между подобен между канала за видео споделяне в интернет и такава организация, която държи авторски права. Нека да кажем приликите и разликите по ролята и начина, по който е организирана дейността на такива организации в България и Европа. Те действат на един и същи принцип. Те са сдружения, т.е. юридически лица с нестопанска цел. В конкретния случай, ако вземе Music Outer, тя е в частна полза, в полза на своите членове, но въпреки всичко тя е организация, която не прави, тя не генерира печалба, т.е. Извън своите административни разходи, за които винаги е много интересно да разберем колко са, много трудно да не кажа, че е невъзможно да разберем, но както и да е. А как е в Европа по това отношение? По подобен начин. Сега, проблем навсякъде. Сега, Music Outer трябва да изтърпи, например, упрека, че е непрозрачна в своята дейност. Би могла да бъде много по-прозрачна, ако го иска, и това със сигурност ще допринесе и за нейната по-висока репутация. Например, ако човек се интересува как седят нещата в Западна Европа, много по-лесно намира тази информация. Нали? Отчетите са много по-добре представени, парите, кой колко е получил, колко е разпределил, какви си им заплатите и подобно и подобно. Но както и да е. Но принципът е сходен. Сдружения, които действат
от името и за сметка на своите членове и естествено на първо място изнасят интереса на своите членове. Примера с Германия е интересен от тази гледна точка, че там организацията за колективно управление беше насочила усилията си не само да договори достатъчно добри справедливи тарифи, но и да направи така, че произведенията на нейните членове да бъдат достъпни, да звучат в интернет или на канал на YouTube. Тук вече идваме защото, до обществения интерес, който е взаимен. До обществения интерес и разбира се, авторското право, това е нещо, за което не се говори много често, но авторското право има своя имуществен аспект, т.е. там, когато става въпрос за размяната между ползването на съдържанието и някаква възвръщаемост за авторите. Въпросните отчисления. Точно така, но от друга страна има и неимуществени аспекти, т.е. произведенията да бъдат достъпни, името на автора или на авторите да бъдат видими, да стават обществено достояние, защото това също е много важно. Има много автори, които, така да се каже, работят на полза роду. Тоест, те не залагат толкова много на имуществената страна, но все пак искат да оставят някакъв отпечатък, искат да знаят обществото, да знаят, че ги има, че са тук. И просто им харесва да виждат имената си някъде, нали? Което е съвсем легитимно и е съвсем окей. Това е нашата изконна концепция на авторското право. Той изхожда от това, че връзката между автор и неговото или нейното произведение е много близка. Тя е много, много важна. Ако вървим пак по паралела европейско законодателство и нашето национално законодателство във връзка с тези неимуществени права, как стоят нещата? Защитени ли са в нашия закон и спрямо да, определено, Европа? Определено, защото в България, нашия закон за авторско право и сродни права предвижда хипотеза на така наречената неотчуждаемост на неимуществените права. Съвсем конкретно става въпрос за правото автора да бъде посочван. Тоест, каквото и да договори един автор с, например, някой ползвател, да кажем издателство или пък медия, абсолютно задължително остава. Винаги автора не може по договорен път да се откаже от това свое право да бъде посочван като автор. Да кажем, в други държави, в Европа, Великобритания е едно такова изключение, там това може да бъде договаряно. Например, автора може да се откаже от това да бъде споменаван. Нали? Но в континентална Европа, нали, Германия, Франция, особено при нас, в България, защото ние следваме тази континенталната традиция, това е невъзможно и е нещо, което е много важно. Нали? То е, видимо става въпрос за една мярка в полза и в защита на авторите. Като споменахте Великобритания, тамошният обществен оператор е много силен. Има ли примери от правната практика за такива спорове и как се уреждат? Не съм попадал, но там сега Великобритания е интересна като добър пример за доста добро правоприлагане. Всъщност е така наречената, може би първата в световен мащаб правова държава, защото там имаме разделение на властите, имаме добре действащи институции, от които ние тук в България спокойно можем да се огледаме и да почерпим пример. Там също така медийният обществен регулатор действа добре и аз не знам за някакви особени сътресения да е имало или за проблеми подобни на нашите. А по отношение, ако се върнем на Европейския съюз и европейската правна рамка, като общностно законодателство, кои са проблемите във връзка с авторското право, които в момента са най-належащи? Ами аз смятам, че те са обусловени от ползването на интернет, на дигиталната среда, на цифровата среда, така да се каже. Там имаме няколко директиви от общо 10-те в момента съществуващи европейски директиви. Имаме за хармонизация на някои аспекти на ползването на авторско правно съдържание в цифровата среда. От 2001 година смятам, че тя може да бъде преработена, защото много време мина от тогава и интернет като среда се промени също много. Съответно, ползването от страна на потребителите се промени. В края на краищата през 2001 година нямаше нито Facebook, нямаше YouTube, нищо нямаше. И там може да се помисли малко. Може би в този смисъл е и сега предложението, което съществува, но то всъщност вместо да изпише вежди, идва тук да извади очи, защото внася един сериозен дисбаланс и той заслужава своята критика от всякъде. За него ще поговорим само след малко. Радиоприемница. С адвокат Емил Георгиев, един от малкото специалисти по интелектуална собственост у нас, разговаряме днес в нашата радиоприемница за авторското право, защитата му, възможностите, които то дава у нас и в чужбина. И като стъпихме на европейска почва, погледнахме и към проблемите, на актуалните проблеми, които има законодателството и на Европейския съюз. И това се оказва споделянето на съдържание в интернет.
интернет. Точно така, да. Интернет живее от това да се споделя съдържание в него. И ако се вгледаме малко по-критично в настоящето предложение за внасяне на някаква хармонизация в електронния цифров пазар, там има една сериозна пречка, защото желанието на правоносителите е да задължат операторите на тези платформи, примерно, както казахме, Facebook, на YouTube, отдавна там съществува проблема, да правят някакъв предварителен мониторинг и да преглеждат съдържанието и да вземат предвид сега с уредени права ли не, или с уредени права. Това можете да си представите, че ако действително влезе в сила в този вид, ще щупи интернет, какъвто го познаваме. Това не е това идеята. В края на краищата има много начини как да се постигне баланс между интересите на потребителите, на операторите на такива сайтове и, разбира се, авторите. Нали? Значи, ние никога от това уравнение не трябва да вадим авторите, защото те трябва да бъдат стимулирани да продължават да творят. Защото пък ние като потребители, като хора, искаме да четем книги, искаме да гледаме филми, искаме да слушаме музика. Факт. Това е много просто. На мен обаче ми се струва, че когато говорим за това уравнение, по-скоро се случва не да вадим авторите от него, а другата страна. Ами, авторското право е право, което живее от баланса. Там трябва да имаме наистина кантара, значи като сложим на едната кошница на кантара, като сложим интересите на потребителите, и от другата страна, като сложим интересите на авторите, те трябва да застават в водоравно положение, т.е. Да са адекватни един към друг, еквиваленти по-скоро. В последно време това не се случва. Всички казват, че интернет отново като преносна среда е отговорна за това. Да не забравяме, че има непрекъснато някакви щения, потребителското движение онлайн, да се следи, да се записва, пък какво гледаме, върху кои линкове кликаме, да се задържат данни за това нещо за определен период от време, примерно 6 месеца в България. И тези данни да се използват. На личното, разбира се, да, защото в един момент икономическото право на авторите да получават някакво справедливо възнаграждение се сблъсква, колидира с правото на личен живот на потребителите. И съда на Европейския съд правата на човека имаше няколко възможности да изясни този проблем и каза, че когато те се сблъскат тези два интереса, винаги, нали, правото на лична неприкосновеност е по-силното. На него трябва да му се да се отдаде по-голямата тежест в този конфликт, защото, окей, може някой да пострада и да изкара примерно 50 или 100 лева по-малко, съвсем образно казвам, но коренно различна е ситуацията, когато навлезем в личното пространство на един човек или на всеки един от нас, защото интернет, за съжаление, с всичко хубаво, което носи със себе си, дава и тази възможност много лесно големи групи, големи маси от хора да бъдат следени и контролирани. А това със сигурност не е пък в интерес на авторите от друга страна. Аз ако бях автор, нямаше да мога да заспивам нощно време, да ви кажа честно. Ако знаех, че това е цената, да ми защитават произведенията и да ми защитават, да кажем, 50 или 100 лева, които ще изкарам. Да, има всъщност вече и доста прецеденти у нас, в които авторите сами споделят съдържание. Примерно нов албум или друго произведение. Сами го споделят със своите евентуални потребители, слушатели, читатели. Защото търсят популярност по този начин, защото и това е съвсем нормално да търсят популярността, в края на краища на тази база се изгражда интереса към тях. На тази база техните произведения ще бъдат пускани по дискотеки или пък ще бъдат въртяни в телевизии, или те ще бъдат канени като гости някъде по медии. Когато направят концерт, ще дойдат достатъчно много хора, които ще дойдат на концерти, им ще платят билети на входа, от което, нали, авторите живеят. Няма как. Има едно такова нещо, че между 70-те и може би края на 90-те години ние имахме една почти тройна революция в звукозаписите. И в този момент хората си купиха едно и също съдържание едновременно на плочи, малко по-късно на касети, още малко по-късно на компакт дискове. И в края на краища това беше страхотно за авторите и за всички организации, които живеят около тях, нали, които се занимават с защитата на авторското право, защото това едно и също съдържание го продадоха три пъти. Сега нещата обаче се промениха и дали отново ще има един такъв бум, свързан с съответните големи приходи за авторите, не вярвам. Аз лично съм
скептичен. Нещата се променят и авторите би трябвало да се променят, да се адаптират по-скоро, като всички останали на този свят. Трябва да... Хубаво аз, когато разговарям с автори, свои клиенти, винаги им обръщам внимание на това да бъдат колкото се може по-предприемчиви, да търсят контакта, включително с клиентите, с потребителите, да действат колкото и да им е чуждо. Все пак авторите, сътворците разсъждават по малко по-различен начин, но да опитат да вкарат някаква нотка на търговско поведение, защото те не са сами на този пазар, те не са нещо особено изключително, те се намират в конкуренция и трябва да намерят пътя до вниманието на хората, на техните потенциални купувачи, било на техните книги, на техните музикални произведения или пък зрители на техни филми или клипове и да ги ангажират повече. И ако се върнем на уравнението между интереса на авторите и интереса на ползвателите, кои са принципите според вас, от които трябва да се изхожда, за да има баланс? Ами винаги трябва да се търси така наречената взаимна изгода. В края на краищата, когато една сделка не е взаимно изгодна, тя рано или късно ще пропадне. Значи, ако тя е изключена за определен период от време, някак си се зъби и ногти, ще се издържи този определен период от време, но след това ще се търси начин тя или да бъде, или да се излезе от тази сделка, или тя да бъде предоговорена, защото винаги едната страна, която, да кажем, е направила по-големия компромис, ще търси да си го върне. Благодаря ви много за този разговор. Емил Георгиев, адвокат Емил Георгиев, специалист по международно право на интелектуалната собственост в студиото на Радио Приемница.